дойде път на ръпнай. Лево. Може не тръбаше лево. Кай, че свърти ме, бе. Нема вие как беше правят уедно. Уедна нас, кай владач. Моje, за да гаме много да е. Намо има да свъртне долу. Не, шум бака мора не да се поеда. Тука застани да видим. Може да свъртиме. Застани. Чума. Това се качи бе, да. Добър се напречим. Сам тръбаш, това е с ние навове да фаним. Нагоре. Просто враг да скача.